Дискорда мала машки ще ми има. За пари! Всичко за пари! За пари! Разбираш ли? За пари! Баба дере жаба. Къде той и един друг човек от чата са имали... Та се карали за пари! Разбираш ли? Не, не е за пари. Ще видиш, намерил инстаграма на Туистет. И си пишат там. Туистет упращал снимки така голичък, къде е така. Нали, на краката уж. Уж на краката било. Ама няма значение. После бил фанал, неко дистанционно и така и го държи. Разбираш ли, стиска го. Ама не е било дистанционно, няма значение какво е. Какво му пратил той, на ще видиш. Да. Туистет с такава мъжка прашка черна, му пратил снимка, на ще видиш. И ще видиш с два пръста, проверява аз пуха отзаде. С двата пръста гледал снимки на Туистет и... И с двата пръста отзаде проверява аз пуха дали е черен. Okay. Проверява аз пуха отзаде. Мръсници такива. Казах ти, Туисти.